Здравейте, скъпи приятели! Искам да представя на вашето внимание едно от най-последните ми творения, така да се каже. Който ме познава, знае, че аз съм дърводелец, любител. Нали? Това ми е като хоби, това ми е страст. И другата ми страст е, че обичам от неща, които на пръв поглед човек може да изхвърли. Да правя нещо, което да е красиво и нещо, което да е полезно и приятно. Ето това е едно от последните ми творения, брадвичка на стойка. Като това е клон или корен от дърво, както се вижда. Тук тези декоративни елементи, човек може да си ги купи. Аз се намирам в Германия, тук в... и тук има нещо като левчета, всичко по левче, всичко по евро. Там човек може да си купи такива декоративни елементи. Изкуствена трева, ето това въже, което наподобява на някакъв тип старо въже, корабно или нещо подобно. Самата брадва я купих втора ръка от една жена, която я продаваше за 5 евро, но разбира се не беше в това състояние, беше в много окаяно състояние, ръждявсала. Дръжката беше малко по-простоватичка, аз съм я, примерно тук съм оформил олей за пръстите, тук някои други шарчици съм добавил, за да бъде малко по-интересно. Тук кожена обвивка с мотив перо. Тук и други пера съм добавил, просто исках да прилича малко на някаква индианска томахавка или нещо подобно. Индиански мотив. Има и LED осветление тук на батерии. Ето. Обаче сега разбира се няма да се вижда добре, понеже е ден. Ефектът, нали, след осветлението е по-добър, когато е вечерно време. Споделям тази моя идея. Който му харесва, може да я приложи, да почерпи опит и така.